изгледам тази красива композиция. 18900, оценката на Виктория Оноприенко от Украина. Предстои да наблюдаваме арменката Юлия Водопянова. Не успя да хвана извън зрително без ръце на риска. Чудесен втори риск. С три ротации, улавяне без ръце с въртене. Веднага след това трети риск, виждате колко наситено се поставят композициите. Майсторство стъркаляне за 30-ти. Завърши с рис с изхвърляне диаметрално. Ето тук е спецификата на уреда. Той позволява.